раз. И днеска ще има нов. Да ви да не свира. Да, не влизаме много вътре. Това да получа тетната да карлицето, че бъгащо. Абе. Големи. Абе, днеска може да сложим някаква лека музичка. Ма малка, да се чува. Да ми се чува гласа. Ето някъде, че ми бъде къщата. По-просто да взема дърво. За да се направя. Ма аз грозничка, че се направя. Няма да... Когато имам повече материали, тогава... Виждате къде са ми сърцата, къде са ми и храната. Някакъв мод си направих, не знам как направих се го, така ще ми е, поне за кратко. Не знам, пише ли ми. И да, както виждате, първия минал стиге. Малко е грозничък, ама... Препоръчаха ми го една моя приятелка. Вика да бъдем с тоски, няма да е фатално, няма да се смеят. Аз си вика, добре, един ден с него. Нищо лошо няма да ми се случи. Сега да ми се провали клип, освен. Вече за 2 минути и 20, не, и 30 секунди, какво може да направим? Не, стига съм. Тук е. Така, започвам. Да, но не стигне само. Това е иначе страшното. Дали ще... Не, няма да не стигне. Че не стигне, де. Поне за това. За покрива не мислим. Просто действа. Не мислим, просто действа. Няма да ми стигне. Вижте само. И само 2. Так. Сериозно ли? Овчи. Губа време. Че стане нощ и че ме убият. Не, че знам как да го направя без зомбите и такива. И без живот няма, не искам. Дай по-бързо. Дай. Че ми е фатално. Нека изобщо. Да си направим по мечове, пичове. Блумините. Чакай малко. Повече ми трябват факли, така че цел няма да харча. И този път няма мисля. Само още. И новата ни къща. Сега идва лесната част.
трудната да е оцеляването. Оцеляването е едно от най-трудните неща, които човек може. Абе, аз по принцип си правя такива. И ти сега трябва. Как ти тръгна? По-бързо се убива. Трябва. Иначе пак нямаше да се остава живот, дори да не трябваше. Да, забравих. Видях, че много ви хареса оцеляване. Просто от този сервер там не мога да оцелявам. Това? Не, това дърво е много голямо за мен. Няма да мога да го отсеча, но това е майда. Качваш се на него и чупиш. Чупиш. Сериозно ли? Нещо по-ново водата. Да ти... Страх ме. Не, време ме страх от зомбите тук. Да ме убия. Само когато не се е такова подобно. Трябваш ми. Ти вече ми си сел живота. Нищо друго не. Така, готово. Сега отиваме камък. Много камък. Колко се може по-бързо го чупаме. Железото пред очите ми. Айде, стига ми. Сега се скачваме нагоре. Скачваме се. Черка и брада. Аз се правя по принцип. Бързо. Утре ще го събирам. Остава нощ. Да, една нощ ще го търпим. Аре, млъкни, бе. Чакай.
тук на гости. Благодаря за картофа. Дай да ми картоф. Еми, че се го засадиме. Чакайте. Първо за факли. Поне едно. Сори хора, но... Поне нека си спичат 3-4 тук. И да гледате как се осветява къщата. Хора, това беше от мен. Дано ви хареса епизода. Той ви го каза. Зомбите ви го каза, не аз. И... сега идвам хора. Той си отвънка. Приятел, ти умре. Тук не искам. И то ми даде картоф. Що ми дават картоф? Ще си направим каска. Ека, обувки. По-добре. Добре. Хора, това беше от мен. Да ви харесал епизода. Да, ще има още епизоди, така че да. Епизод да ви е харесал. Гледах, че ви е харесало много оцеляването, така че и ще направя още едно. И така че... Да, така ще продължи и нататък.